Привет! Ще ви запозная с техниката, наречена импрешнинг, и ще ви представя машинка за нарязване на ключове заедно с тази техника. Това е доста добре известна и доста стара техника, но благодарение на тази машинка и на начина, по който ще ви представя това нещо, ще издигнем тази работа на съвсем ново ниво. Две думи за машинката. Разполагаме с фреза. Има няколко фрези към нея. Различни ъгли, различни модификации. В случая ще използвам този модел фреза. Имаме контрол на дълбочините. Нулева позиция, първа, втора. Това значи, че фрезата се мести и изрязва повече. Тук имаме водач за позициите на самия ключ, от първа до шеста, може да са седем, зависи от модела на ключа. Имаме профилен водач. В случая ще работим с ISEO R6+. Това е 6-пиново ISEO, средно ниво на сигурност. Това е ключа, това е комбинацията. Това е патрона, работещ патрон. Имаме към машинката към момента някъде около 25 различни профила, при които можем да използваме идентична процедура. Също така разполагаме и с подготвени ключове, които се правиме ги от заготовка. Нанасяме мек материал в определени зони, където са пиновете. Можем да използваме тази специална дръжка за фиксиране на този ключ. Помага много в самата процедура на импресия. Или клещи. Ако искаме да бъдем икономични, може и с клещи, може и с ръка, може и с зъби. Така, получаваме ето това нещо. Хубаво е да си бележиме, тъй като ключът е дволицев и може да бъде използван за два различни патрона, или ако сбъркаме едната страна в процес на самата процедура, можем да използваме другата страна, сиръч с един ключ можем да отворим два пъти или да сбъркаме два пъти. Хубаво ще бъде да си направим една марка на страната, която ще работим, и да знаем, че ще отрязваме само от тази страна това, което покаже самата машинка. Профилът ви е добре известен. Той е с 6 пина. Първият е най-близко до дръжката, шестият към върха на ключа и съответно има 0 плюс 5 дълбочини. Като нулата всъщност е самата заготовка, не отрязана, или най-високия пин е с тази позиция. Тук имаме карта, която ще попълваме в процес на процедурата, и накрая ще можем да декодираме самата ключалка, да нарежем механичен ключ, ако това ни интересува, ако не, просто ще имаме работещ ключ. Можем да използваме различни увеличителни стъкла, бороскопи, очила, за да можем да виждаме прекрасно марките, които оставят пиновете в процес на работа. Машинката естествено трябва да се калибрира. Примерно взимаме заготовка, ще използвам шеста позиция, първа позиция, която няма код на нея, всъщност то е 0. Слагам на първа позиция, слагам на 0 фрезата. Влизам в тази позиция, натискам и върта. Режещият ръб на фрезата трябва леко да докосне повърхността на ключа. И виждаме, че точно това се получи, без да отнема материал. Машинката е калибрирана за работа. Нека да започваме. Белязаната страна я слагаме в посока на пиновете. Влизаме с ключа в патрона. След което даваме напрежение в дясно, клатиме в ляво, клатиме. Можем да правим и въртеливи движения.
но задължително с напрежение, въртеливо напрежение в ляво и в дясно. Има луфтове на самия ротор спрямо патрона, има луфтове на ключа спрямо патрона. Акумулацията на тези луфтове, когато сме под напрежение в ляво или в дясно и извършваме това клатене, самите пинове нанасят отпечатък върху повърхността на подготвения ключ. След като се разходиме малко из патрона, поглеждаме какво се е случило при този първи опит. Виждаме прекрасно марка в позиция 6, 5. Не виждам марка, не пипам там. 4 виждам, 3 виждам, 2 виждам и в 1 виждам съвсем слаба точка в първа позиция. Играем на сигурно и режеме 6-та, 4-та, 3-та и 2-та. Сваляме с една дълбочина надолу. След като сме калибрирали, и това е нулевата височина всъщност, марката показва, че определеният пин не е нула по случая. Ще работим с първа дълбочина, завъртаме индикатора на единица и фрезата ще реже първа дълбочина там, където пожелаеме. И казваме така. 2, 3, 4 и 6. На тази карта си нанасаме една чертичка в 2, 3, 4 и 6 и знаеме, че там сме отрезали. Това го правим, за да може да декодираме самия ключ след това. С помощта на машинката влизаме към указаната страна. Лицето, работната повърхност отива нагоре, за да може фрезата да реже там. И казваме, че в първа позиция трябва да нарежем единица. Отиваме. Държиме фиксирано от това до стоп. И натискаме и започваме да въртиме самата фреза. Работи сравнително лесно, не се изисква голямо напрежение. Усеща се задирането на фрезата в ключа. Когато това задиране изчезне, значи, че ние сме постигнали желаната дълбочина. Спираме да се стараем толкова и да натискаме. Отиваме в втора позиция. Повтаряме същото нещо. Трета позиция. И шеста позиция. Машинката е калибрирана, ще ни отведе в шеста позиция или в желаната от нас позиция за конкретния модел патрон, който работим. Приключихме с първото минаване, изваждаме, обдухваме и виждаме резултата. Резултатът е, че във въпросните позиции сме с една дълбочина надолу. Тук виждам марка и в четвърта, която пропуснах. Няма да я пропусна, ще отида и в четвърта, когато съм сигурен, че имам марка, отивам там. Отиването е много бързо, виждате сами. Позиционирането е бързо, няма време. Дълбочината също е много важна. Разбира се, това може да се направи и на ръка, и на око, да се казва. Но там всяка една грешка, както и тук, разбира се, всяка една грешка води до неуспешна процедура. Но тук шансът, разбира се, е много по-малък. Второ минаване, повтаряме същите движения, ляво, дясно, леко нагоре и надолу.
Да видим резултат от това нещо. Виждаме в 6-та позиция страхотна марка. 5-4. В 3-та страхотна марка, във 2-та марка и в 1-та виждам марка. Значи повтарям всички позиции без 5-та. 5-та е девствена. Въобще не се отпечатим нищо на 5-та позиция. Значи, те ще ги направим всичките тези, съответно двойки. Без 5-та. Поставяме във втора дълбочина и минаваме с фрезата през указаните от първа без пета с двойчици. Пускаме 5-та, 6-та позиция, отиваме на двойка. Да погледнем резултата. Вторна импресията. Първа, втора, трета и шеста. Там се виждат марки. Слизаме в първа. Първа, втора, трета и шеста. Слизаме на трета дълбочина. Резултата започва вече да се оформи ключ. Виждаме. Продължаваме към следващата марка.
да видим резултат от това минаване през пиновете. В първо определено трябва да слеземе. И за сега само в нея. Само тук виждаме една много красива марка в първа позиция. Нататък може би шеста, но за сега ще я пропуснем, за да не я подминаме. Ще видим, тя ще си покаже. Значи първа позиция, слизаме в четворка. Отбелязваме го, за да не забравим. Първа позиция. Позиционираме на четвърта дълбочина. И нарязваме четвърта дълбочина на нашия ключ. Разбира се, силата трябва да е контролирана на въртеливото движение. Има хора с тежки ръце, които не знаят къде да спрат с напълването и биха счупили заготовката, която всъщност е месингова. Какво получаваме? В първа позиция определено трябва да слеземе с една стъпка надолу. И за сега е това. Не виждаме нататък сериозни марки. Първа позиция, продължаваме. Слизаме в петица, в пети код. Пети код. Първа позиция. Посоката на вкарване да пропуснем. Да опитаме. Получихме завъртане и отваряне. Чисто като ключ. Това е оригиналният ключ. Работи. Няма повреди по патрона. Можем да използваме ключа достатъчен брой пъти. Правил съм експерименти, до 50 отварания издържа и не се променя нищо в кода. Хубавото нещо е, че имаме и самия код на този ключ. В случая е 5, 3, 3, 2, 0, 3. Това е ключът на въпросния патрон. Кодът. Ако искаме да отворим друга врата, може да ползваме другото лице на ключа. Няма никакъв проблем. Или ако сбъркаме в първата процедура, може да се върнем още веднъж да опитаме на тази заготовка да нарежем и да направим отваряне. Още веднъж ключа работи. Ако всичко е наред, би трябвало да работи и от двете страни. Работи от двете страни. Прекрасно, като ключ. Истински. Това е така наречената техника импрешенинг. Благодаря за вниманието и лека работа с продуктите на Lucky Luxe.